нека ви разкажем за нашата услуга обзавеждане до ключ. За ваше улеснение, паралелно с строежа на сградата, работим върху интериора и обзавеждане на апартаментите. Това ви спестява време, ресурси и енергия. По този начин, при въвеждане на сградата в експлоатация, имотът ви ще бъде готов за нанасяне. Апартаментът ви може да изглежда така. Изготвяме индивидуален дизайн, поръчкови кухни, корпусна мебел и осветление. Спалните акцентираме с декоративни мазилки или тапети. Паркета италиански, омаслен пясъчен дъб с дебелина 14 мм. Нашите партньори от Cave Home са едни от водещите производители на мебели в Испания. Тук те са се погрижили за меката мебел, спални, маси, столове и аксесуари. Електроуредите за вграждане са от най-висок клас и реномирани марки. Керамиката в банята е от Сейнт Аугустино, Италия и Аперичи, Испания, а останалите елементи са рока. С нашата услуга обзавеждане до ключ спестявате време и печелите качество. Обадете ни се още днес за повече информация и оглед на място.